Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен Христо. Подкастът на хората, които искат да развият себе си, да създадат стойност и да направят нещо добро днеска за тях самите си и за хората около тях. Днес на гости тук при мен е Теофил Шиков, който е основател на Out to Bound, една компания, която се занимава изцяло с sales процес за технологични компании, които последните вече почти 7 години са развили до екип от 35 човека и имат клиенти на почти всички континенти на тази планета. Той също така съвсем скоро се върна от Испания, където направи със своя баща така наречения пътя де Сантьяго, за който ние доста поговорихме в този епизод. Тео също така вече е и ментор и преподава продажби в различни академии и се грижи за това да предаде посланието на идните, на следващите поколения. Той е завършил PR и има много богат интерес, едно опит в различни компании, живява в чужбина, в Финландия, в Индия, неща, за които не можахме толкова да наблегнем, но ви гарантирам, че разговорът ни беше много интересен, поне за мен беше феноменален и ви препоръчвам да го слушате. При да го чуете, може да се абонирате за моя месечен бюлетин и да подкрепите този подкаст Patreon, ако ви харесва. Благодаря ви, оставям ви да слушате. Здрасти, много ти благодаря, че прие поканата ми. Ице, здрасти, благодаря за поканата. Радвам се да съм на това готино място и ще ми бъде интересно да видим този разговор днес. Да, къде ще отидам с него? Абсолютно. Къде ще заведем нашите слушатели и зрители? Ами, ти скоро ходи до едно много интересно място, пътя Сантьяго де Камино. Сега аз си мислих, аз искам да говорим за продажби, как ти казах малко по-рано. Да. Обаче, понеже сега в предварителния разговор отидохме малко натам, ми се иска да почнем от това нещо. Първо би ли казал за хората, които не знаят, какво представлява този път и защо се казва така? Пътя Камино или Сантьяго де Камино, Сантьяго Компостела или Камино, както е по-известен в цял свят, това е пътя на поклонниците, който е хилядолетен път, по който поклонници през много векове назад до наши дни са минавали този път от най-различни точки по света. Сантьяго е в Испания, само да спомена, където са стигали до катедралата в Испания, в Сантьяго, и в тази катедрала всъщност са мощите на Свети Яков, или на английски Сейнт Джеймс. Сейнт Джеймс, да. Да, на немски е Якоб, ако не се лъжа беше. И те са отивали там, за да се поклонят. Свети Яков е един от 12-те апостоли на Исус Христос и всъщност неговите мощи са под катедралата в Сантьяго. Okay. И както може да се досетиш, това нещо създава в християнския свят изключително голям интерес и хора едно време Камино е било да излизаш си от къщи и тръгваш и примерно след 2-3-5 месеца стигаш до там, поклоняваш се пред светията и след това се връщаш още 5 месеца назад. Да. Не е като в наши дни, нали, ние само го ходим в едната посока, макар че беше много интересно, защото се запознах с хора по пътя, които го минаваха и наобратно. Ходеха го и наобратно. А-а-а. Бяха стигали до там, примерно започвайки от Франция, и след това се връщаха наобратно, което примерно е още, ако го направиш това нещо за 35 дни, имаш след това още 35 дни връщане. Както може да се досетиш, това са хора, които така имат доста свободно време, бих казал. Да. А чак са, ти откъде тръгна всъщност? В момента има в Испания, има може би около 10-12 маршрути, като основните са 5. Да. Ние избрахме тъй нареченото Камино Франсе, което е най-популярния маршрут. Камино Франсе започва в едно малко китно френско селце, което се нарича Сен-Жан-Пье-де-По. То е на, представи си го, на 70 км от най-близкия град в Испания, който е Памплона, най-близкия по-голям град. И реално ти като ходиш, всъщност минавайки първите 25 км, който е първи етап, ти минаваш границата между Франция и Испания и след първите 25 км вече си в Испания. Яко. Ние започнахме от там, съответно пътя минава цяла северна Испания през три области, които всяка една от тези области е с своя климат, със своите особености, климатични, географски, с как са хората във всяка една от тези области. И всъщност първия маршрут, който беше така, хората казват, че е най-труден, но тъй като и аз и баща ми правя го с това нещо с баща ми, и двамата сме планинари и си правим преходи всяко лято, за нас това беше
Just Another Day. Общо взето, да, съвсем приятен преход за 6 часа и половина, мисля, че го взехме. В повечето форуми и там, където ще прочетеш, пише, че това е едва ли не най-трудният маршрут, защото катериш, след това се пускаш и така нататък. За нас си беше абсолютно окей. Okay. Тоест активно си ходиш по планини и така нататък. Да. Хайкинг. Да. И баща ти също. Да, баща ми също. Той да. На каква възраст е вече? Баща ми е на 62. И... прави тая година всъщност 62 ноември, значи можем да кажем, че се още на 61. Да, жив и здрав да е. Да, и се го мина като... А, той беше като, като дива козичка направо. Да. Смисъл, неговата кондиция беше много по-добра от моята в много моменти. Но както всеки един поклонник го изпитва това нещо в определен момент от пътя, когато в моментите, в които си мислиш, че си по-голям от пътя, и започваш да си малко, идва ми английския израз коки, нали, да се държиш леко арогантно с това, че ти се чувстваш перфектно и можеш едва ли не да правиш маратони всеки ден. Това е момента, в който пътя ти казва, чакай малко, не стоят точно така нещата, нали, slow down, и ако не забавиш, което ние направихме, т.е. не забавихме, започват да те удрят различни физически неразположености, контузии. Да. Което ни се случи и на нас. Но това пък беше част от цялото предизвикателство. Много хора казват, имам приятели, които сравняват Камино и, и Комемине, например. Комемине, да. Да. Комемине е изключително физическо. Да. Изключително физическо. Не съм го правил, това съм чувал техни истории. Докато Камино го имаш физически елемент, но менталното предизвикателство. Срещата с истинското ти аз, с твоите граници, и физически, и ментални, с това да си сам със себе си, независимо, че ти може да си в една голяма компания или може да сте само двама, както бяхме с баща ми. Има хора, които го правят за децата си, с партньорите си, с родителите си, няма значение. В крайна сметка, ти си сам по пътя и ти си вървиш по пътя към себе си. И там доста често срещаш неща, които са свързани с твоето личностно аз, които могат да те изненадат, могат да те изплашат, и с които трябва да намериш един или друг начин да се справиш. И затова много хора казват, че именно Камино е, освен път към себе си, е предимно и ментална игра, и ментална борба, минавайки и ходейки по, нали, ходейки по пътя. Ама защо? В смисъл такъв, ако Комеми не е физически, там това е най-голямото предизвикателство. Да. Откъде идва това ментално и духовно изпитание? 800 км, ако говорим за Камино Франсе, който е маршрута, който ние направихме, горе-долу между 25 и 30 км на ежедневна база. И когато си там, ти си, както ти казах, независимо дали го ходиш сам или си с някого, ти си в много от моментите си сам с мислите си. И нещо, което аз установих, че ми е трудно на мен, и говорейки си с приятели и с познати, им е трудно и на тях, това да бъдеш сам със себе си. И да бъдеш сам с мислите си, един вид чистата форма на самота по малко по-различен начин, защото все пак ходиш. И когато ходиш, всички тези мисли, които дори неща, които не си искал да допускаш на съзнателно ниво и си ги блокирал през годините дори, неприятни събития, които са се случили, травми, които носиш, проблеми, има една много интересна приказка, че, нали, хората на Камино носят два типа багаж. Един на гърба и другия в главата. Точно взето, носейки този багаж в главата си, ти докато си там, вече осъзнаваш неговата тежест, защото мислиш много. Да. Мислиш. И аз съм човек, който много мисли. Да. Съответно, много мислих за всякакви неща, които са свързани с живота ми към този момент. И в един момент, както се казва, след 15 дни горе-долу на половината път, може би 2-3 седмици бяха минали, се намислих, ако мога така да кажа, и просто пуснах. И някакви неща просто започнаха да се нарежат в главата ми. Аз съм контрол фрик, принципно. Така ли? Да. Което ми е много голям проблем, и винаги гледам нещата да са планирани, изпипани по възможност, и да са подредени, да го имам плана в главата си. Може неговата реализация да изглежда леко хаотична, но аз имам плана в главата си. Да. И когато го нямам, се чувствам дискомфортно от това нещо. И в един момент, всъщност, това, което е Камино, то ти казва, пусни контрола. Да. Просто пусни контрола. Просто пусни контрола и се остави на пътя. А там е, не знам дали си чувал този израз, път, нали, flow of life. Да. Потока на живота. И... там просто ти си в потока на живота. Просто вървиш. Да. Срещаш хора от цял свят. Срещаш
хора с всякакви съдби, с всякакъв, нали, бейграунд, представлявайки най-различни, нали, професии, занимания, в най-различни формати, приятели, познати, хора, които сега са запознали на пътя, хора, които са запознали на пътя преди две седмици и вече са сгодени, защото си мислят, че са намерили любовта на живота си. Дали работи това, бе? Да. Хора с родителите си, с децата си и така нататък. Имаше една дама, която беше с три кучета. Тя е кучетата. Да, тя е трите кучета, може би възраст около 70+. А. Да, с кученцата и беше с такава, ако се сещаш, то тип, дето бабите ги носят пазарски чанти, дето са на двете колела и така си се мъкне. Теглеше количката. И теглеше количката, да. В планината. Да, да. В планината, в равнината, да. Насякъде. Просто тегли количката. Да, да, тегли си количката, кученцата по нея, нали, половината количка натоварена с храна за кучетата. И това е. И така. Много интересни типове имаше. Wow. И направихме приятелство още от самото начало. Двамата с баща ми и така. Много хора ли срещнах? В смисъл, той става все по-популярен този преход. Много е популярен сред американците. Да. Наши приятели, всъщност първата така група, с която се запознахме още след първия етап, първия преход, който направихме. Американци от Мичиган, пенсионирани, тръгнали по пътя и общо взето те ни казаха примерно, че знаят за пътя си от техния пастор, който, нали, всяка неделя отиват в църквата. Там пастора им говорил, че сега, който има възможност, но това е нещо, което те трябва да направят поне веднъж в живота си. Съответно, американците тръгват по този път, основно след като се пенсионират. Да. И именно заради това, колко време отнема, 80% от, бих казал, от хората, които срещнахме и които видях по пътя, бяха горе-долу генерацията на баща ми. 55-65. Пенсионирани, да. Или с много натрупани отпуски. Точно така. Да, но по-скоро пенсионирани, защото да. Май месец. Хората с отпуските обикновено са юни, юли и август, където е най-жега и най-претъпкано от хора. Ние започнахме на 30 април от София, на 1 май вече бяхме в това френско селце и реално на 2 май ни беше първия етап, първите 25 км и това е за прекрасен период. Да. Само седмица преди ние да тръгнем, всъщност имаше един пръсняк, там, където минахме през планината. Те му се разтопили. Да. Съответно, може би малко кално е било. Ами беше студено, беше 2 градуса. А, в смисъл, срещахме всякакви атмосферни условия. Къде спяхте? По хижи или? Когато си по камино, имаш два варианта. Първият е влизаш в букинг, запазваш хотели и така нататък, но който е икономически неизгоден, финансово неизгоден. Втория вариант е да спиш в тъй наречените албергета. Албергетата си ги представи като един тип хостели, където имаш един open space, в който в идеалния вариант имаш 30 двуетажни легла, в неидеалния имаш 150, да. Например. И всички сте на едно. Туристическа спалня. Точно така. Споделени бани, споделени туалетни. Там, където имаше така повече екстри, тези двете бяха разделени, но доста често бяха споделени и може да ти е малко странно, ако не си свикнал на точно това нещо в началото, но след това на никой не му прави впечатление. Всички се къпем на едно място, всички си перем на едно място, пере се на ръка. Ако толкова те мързи, събираш франицата и вече според мястото, където спиш, можеш да имаше такива автоматични автомати перални за 3 евро пералнята и за още 3 евро да си сушиш дрехите и си готов. Да. Но то, понеже има, как да кажа, трафик по пътя, сигурно тези албергета са почнали да се появяват след като се е появило търсенето, нали, за тях. Точно така. Не са някакви стари хижи, дето ги има. Не са стари хижи. Не са стари хижи. Това, което съм чел, представи си огромен трафик от хора и си представи испанската провинция, която на много моменти, особено в области като Галисия и като Навара, прилича на нашата провинция и си представи едно българско село от 300 къщи, но какво случва в това българско село? Абсолютно нищо. Нищо. Да не кажем дори, че може би две трети от къщите са празни. Абсолютно. Докато това, което Камино прави за целият този регион, всички се отсава по протежението на тези 800 км, е икономически бум. Нали? Да. Защото какво има в едно такова испанско село на Камино? Един супермаркет, един-два ресторанта, понякога са 3-4, един площад, горе-долу това е формата. И автогарите. И всички сте, даже повечето нямаха и автогари. Да. Това са селцата, нали, имаш и по-големи гърчета. Всички тези места са пълни.
Да. Защото потока, който тръгва примерно от Франция, във всеки ден потока е между примерно 300-500 човека. Да. И ние се движим в един поток, в един момент ти вече се познаваш с тия хора, защото се срещате постоянно, така създаваш и приятелства и много, много интересно. Всъщност основното нещо, което забравих, че има всяко едно село, това е катедрала. Да. Това ще я да го пропусна. Но пътя минава през катедралата. Реално така са знаците. Да, аха, да, все пак. Той има и знаци, нали, които те водят. Точно така. Жълтата стрелка и жълтата миричка. Да. И общо взето може си без карта, без нищо, само по... Има достатъчно. Има достатъчно, абсолютно. Чувал съм за хора, които се губят. Имам приятели, които са го минавали, са се губили. Запознах се с хора там, които са се губили също, защото когато минахме рано ние на първия етап, пресичаш Пиренеите, те е наречения Наполеон пас. Или това е... това е пресоката, в която Наполеон е влязал с войските от Франция да превзема Испания. Затова се нарича прохода на Наполеон. Освен че беше 2 градуса, 3, имаше супер мъгла. Супер много мъгла. Да. И примерно аз виждам баща ми на 4-5 метра пред мен. Отстрани не виждаш нищо, а там е много красиво. И си казахме, сега беше ни малко ядна, че не може да видим красотата на Пиренеите. Абсолютно. Един ден преди това, хората, които бяха тръгнали един ден по-рано, разказаха, че е било супер слънчево. Нали, в Google, ако видиш снимки, планина. Много красиво, да? Да. Но при нас беше такова. Да. Шанс. Да. Но сте видали мъглата на Пиренеите. Да, да. И също звучи много исторически обогатяващо и културно обогатяващо, защото... Ето, по един такъв път аз бих научил супер много за историята. Всъщност, аз ти казах преди малко, че нали, отдавна искам да те поканя, аз си говорим за продажби и бизнес и ще стигнем до там. Обаче, понеже аз видях в Инстаграма ти, че тръгваш по този път и с баща ти, нали? Да. И всъщност казах, Копеле, ще изчакам да се върне, дано да го направи целия и ще го поканя да разкаже. Супер. Защото ми е много интересно. И как да кажа, много се зарадвах, че го правиш с баща ти. Аз като бях на 16, моя баща почина и това за първ път го казвам публично в подкаста си. Както и да е, и да знам, много бих искал, ако можех да направя нещо подобно, защото ние направихме много неща заедно. Правихме някои неща, но много се радвам на хора, които правят такива неща в семействата си, нали? Защото връзката баща-син е много интересна и силна. И много се изкефих, нали, на това нещо и така канекнах и сказах, веднага искам да дойдеш да разкажеш. Вие защо го направихте? Просто да направите нещо заедно? Имате ли традиция, в която ходите? Или заради вярата и така нататък? Първо това, което сподели, е супер силно. И какво ти кажа? Неща, които сме пропуснали или не сме направили под една или друга форма в миналото, смятам, че имаме възможност това нещо да го променим за в бъдеще. Да. Ти пожелавам, ако създаването на семейство, имането на деца и всички тези неща е част от твоя път, от това, което би искал да видиш за себе си, краткосрочно, дългосрочно и както и да го виждеш. Ако си фен и би искал да го направиш някой ден, примерно с децата си, абсолютно бих те посъветвал да го сториш това нещо. Благодаря. И аз също го мисля в същата посока, особено след като го направихме по този формат. Да. Ние бяхме нещо като бели лястовици двамата. Едно, че бяхме, може би, единствените българи в този момент. Вече в последните, ако не се лъжа, 100-200 км се видяхме с още един българин, който беше тръгнал. Но това, което знам е, че малко... Сравнително малко българи тръгват точно тогава. Имаше и една група на велосипеди, които тръгнаха в същия ден с нас, само че велосипеда ни три пъти по-бързо. Те мисля, че го направиха за 12 дена или нещо от сорта организирано. Ние си тръгнахме на нашата организация. А относно формата и защо решихме да го направим двамата, Баща ми разправя за Камино от може би 7-8-9 години. И това е една негова мечта, която той ми... Аз бях чувал за пътя и разбира се, за мен звучеше интересно, но в смисъл, има много такива, има такъв път в Япония, има Апалачиан трейл в Штатите, нали, имаш го Камино, което на нас ни е най-близо. Много най-различни такива духовни маршрути има, които също бих направил някой ден, но нали, Камино така за в нашия край на света и не само, доста известен. Всяка година той ме питаше, добре, сега, кога ще го направим това нещо, кога ще го направим. Бяхме се, поне той се беше приготвил така чисто ментално за 2020.
Да. Обаче с COVID и всичко останало, там много тези албергета, спални бяха затворили. Да. Никой не знаеше какво случва, беше много ги беше ударил и даже миналата година също не им беше много лесно на цялата организация, но нещата вече са окей. И миналата година, така след като ми се случи едно... как да кажа, едно много, много лично и много силно негативно отношение събитие в моя живот. Живота ми започна да се препродрежда наново в някакви аспекти. И когато ноември месец дойде, ноември 21-а миналата, когато му е неговия рожден ден, реших, че подаръкът ми ще бъде двупосочен билет до Испания. Яко. И му го казах това нещо и и той, защото не е нещо, което му подарявам, а всъщност аз не го бях купил билета все още. Да, да. Той си мислеше, че ще го, нали, обаче януари месец купих еднопосочен до Барселона, но викам, правим го, смисъл, тръгваме. Това, това беше една негова мечта и знаеш, че доста често в живота ни, когато някой около нас има мечта, ние можем да направим общо взето две неща. Да му се радваме и да го окуражаваме да последва мечтата си или да се присъединим към човека или към хората, които я споделят тази мечта, имат тази визия и да им помогнем да я изпълнят, но не безкорисно, в идеалния вариант, да я направим и своя мечта. И за мен това е, освен че едно правило, което следвам и в бизнеса, правяки бизнес, да. Това мисля, че е едно нещо, което следвам и в личния си живот. И реших, че така съвсем съзнателно се насочих, че аз не отивам там заради него или защото искам да му направя подарък или защото той ми говори за това нещо толкова много време. Разбира се, това го има, да го подкрепя в неговата мечта, но също така отивам там и заради себе си, защото това вече е и моя мечта и искам да видя на този етап от моя живот, аз съм вече на 33, една хубава възраст, точно. Бих казал, бих искал да видя какво ще ми покаже пътя и на какво ще ме научи. Относно нашите лични амбиции и лични цели, които имахме, бих казал, че за него по-скоро беше в религиозно-духовна насока, докато да. За мен беше по-скоро духовна. Аз не определям себе си като религиозен човек, но определям себе си като духовен и имам интерес в тази област също така. Не само християнство, но нали, други религии, като будизъм, хиндуизъм, защото съм живял в Индия и така нататък. И от тази гледна точка аз за мен беше изключително интересно. Да. Определено изпълних личните си цели чисто от духовно естество. И не на последно място, разбира се, връзката баща-син и заявката, с която аз влязох в цялото това приключение с него, какво аз мога да науча от взаимоотношенията с баща ми, което ще ми помогне да видя себе си по нов начин, по по-различен начин. Да. Ще ми открехне вратите към някакви части от мен самия, които аз може би не знам. Да. И също така, как целият този опит би ми дал така допълнителна вяра и умения, че аз мога да бъда най-добрия баща на моя син. Защото аз имам син, имам и дъщеря. Но, нали, конкретно говоряки тук за връзката на баща-син, това ми беше много важно и научих много. Научих супер много. Най-интересното, което се случи в цялото това приключение, което имахме двамата, е, че нашата динамика, ние се разбираме, говорили сме си, нали, през годините и така нататък. Той много ме подкрепя в нещата, които правя, в трудни, в хубави моменти. Но нашата динамика винаги е била на баща и на син. Да. Докато когато отидохме на Камино, още от първия ден, нашата динамика е така автоматично от баща-син, тя си остана, нали, това нещо, защото цял живот сме били така, но малко се премести към двама приятели, които са тръгнали по пътя заедно и споделят пътя. Да. И за мен това беше супер интересен човек, защото аз видях баща ми в светлина, в която са го виждали неговите приятели. Много яко. Но аз никога не го бях виждал, защото нали, аз вярвам в това, че връзката между родител и дете не е нужно родителя да бъде много добър приятел на детето. Да. Но пък при нас така се получи, че си станахме приятели, които са тръгнали по пътя. И съответно минахме през всичко. Минахме през караници, минахме през много спорове, през много така хубави моменти, през хубави и през лоши моменти, но двамата бяхме един до друг заедно през цялото това нещо. И в най-трудния момент, когато буквално на 15-я ден търсех, защото бях много зле физически, да. Удари ме и един грип, дали беше COVID, дали беше нещо друго, не знам, но
физически бях много зле. Всичко, боляха ме няколко зони по крака, в левия ми крак. Хванах и тая настинка. Кашлях супер много. Не можех да спя вечер. В продължение на няколко дни си казах, аз съм до тук. И явно пътя, това иска да ми покаже, нали, че трябва да пусна контрола. Нали, че контрол фрика няма да го изкара това нещо до последния ден и до последния километър. Няма да видя Сантьяго и катедралата тази година и ще се върна до година. И някакси така го приех това нещо и цъкам вече полети и всичко. И добре, че беше той. Защото ако не беше той, щях се върна. Така ли? Да. Но той тогава беше точно в този момент много добре. Все още се чувстваше добре, защото и той си мина също така през физическия дискомфорт и контузии. И си казахме, окей, дай да видим какво ще стане. Звъннах на една приятелка, която така за морален съпорт да ме подкрепи, която го е минавала и тя така, вика, какво става? И аз съм в Леон, съм един град, който е на 300 км от Сантьяго. Тоест, горе-долу да кажем, малко повече от половината път сме минали. Да. И викам, мисля, се прибирам. Да. И тя, не, ти луд ли си? Няма се прибираш. Ще го изкараш. Физическата болка минава. Научаваш се да ходиш с нея, както всяка една болка в живота. Болката в живота ни не изчезва. Ние просто се научаваме да свикнем, че тя е там и я приобщаваме към това, което сме като хора, да, на ментално и на физическо ниво. И в един момент тя се разсейва. Това е интересно. С времето. И точно така, човек. В смисъл, това може би един от най... И тя като ми го даде топ пеп ток, нали, такъв motivational speech ми дръпна. Да. И аз си казах, и отия след това при баща ми, викам, почваме, лека по лека, ако просто не издържим, връщаме се, това взимаме влака до Мадрид и си заминаваме. Да. И се връщаме. Той вика, добре, така го правим. И мен не спря да ме боли кръка до края. Да. Но просто се научих да... С много ибупрофени... И мазила, да, ибупрофена го наричат бомбоните на камино. Да. Защото всички са на ибупрофен. Така. Да, всеки е на ибупрофен, рано или късно. И което не е здравословно, нали, не го да, препоръчвам на хората, които ни гледат. Но в един момент, да, си казахме, че окей. И човек, след тази контузия, тръгваме на първия, на следващия етап. И ние бяхме тогава в тенечната месета, което е една равнина. Общо взето, и в тази равнина, тенечната пустинята, няма нищо. Селцата са много далече едно от друго, няма вода почти никъде, нали, или вода имаш на по-големи разстояния, съответно е малко по-предизвикателно. Мен пък там лично много ми хареса. Тръгваме ние там и спираме на едно място, те го наричат Донативо. Или аз си ги наричам оазисите на Камино. Мисля, да, и други хора ги наричат по този начин. Това, представи си, едни местенца, които са много хипи-like places, да, където го държи един човек и примерно една огромна маса по средата на нищото. На, да, на, буквално на средата на пустинята, една огромна маса и там са сложени пресни банани, кивита, фреш от портокал, кафе, рай, бисквити, да, срязал, една диня, пъпеши. Вау. И колкото прецениш, да, толкова оставаш. Мога да не оставиш нищо, мога да оставиш сотинки, мога да оставиш 5 евро, 10 евро. И там срещнахме ние наши приятели, с които не се бяхме виждали от може би седмица. Един испанец, който се запознахме по пътя. И някакси усещам така вече, енергията започва отново да ми се връща. Да. 100 метра по-напред на един огромен, на една огромна бетонна като колона, българското знаме, човек. И си викам, не. Няма отказване. Продължаваме. Да. Правихме си селфито там. След това публикувахме там, нали, във Facebook групата на Камино, на българската. Човека, който го е поставил, излезе, нали, писа, ние бяхме тук преди. Съвсем наскоро го бяха поставили всъщност знамето. Си викам, това са знаците от живота. Викам, това нещо няма къде да го намеря. И си тръгнахме си пак по пътя и така лека по лека и го изкарахме. Но и двамата ни боляха краката до края. Да. Жестоко. Имам един въпрос, свързан с твоята контузия. Буквално вчера гледам там в Инстаграм един човек, има, забравих му името, той е на 62 и обикаля. Много стана популярен с едни reels, които е Friendly Reminder. И не знам си какво. Както и да е. Той спря... Срещал съм го. Да. Срещал ли си? Да, срещал съм го. Спря неговия не знам колко дневен преход заради инфекция, която от пръста му е подценил и вече му е по целия крак. Да. И понякога в ходенето, в физическите ни занимания, в
личните ни отношения, в работата, в бизнеса, има моменти, в които трябва да пушнем и да минем да дип. То има една книга на Сет Годин, да дип се казва, но понякога трябва да спрем. И за мен най-трудният въпрос в живота понякога е кога да спрем, кога да продължим. Ти си продължил. Видял си знаците на съдбата. Като изпаднеш в такива ситуации, ти как решаваш дали да спреш или да продължиш? Винаги ли продължаваш на всяка цена или търсиш знаците на съдбата? Какво правиш? Много труден въпрос. Има ли си някой бърнаут? Ами, мисля, че да. По дефиницията за бърнаут, мисля, че съм имал. Аз също съм имал и особено като спасяхме бизнеса по време на COVID периода, където буквално доста време не знахме дали изобщо имаме работещ бизнес край на годината. Да. И всъщност това, което ми показа пътя и това, което съзнах на пътя е, че основната причина, поради която ние стигаме до тия състояния, всъщност са две причини. Така. Първата е, че не познаваме тялото си и не знаем къде са границите ни. И втората човек, която е супер елементарна, е, че не си даваме почивка. Да. И когато си мислим, че си даваме почивка, ние реално не си я даваме, защото едно от проклятието на модерния човек, работещ за себе си или за когото и да е 21 век, е, че ние не знаем как да си почиваме ефективно. Това са много две прости неща. Разбирането на чуването на себе си, на сигналите, които ти дава тялото и поставянето на твоите граници, на първо, и на второ ниво е... Да, това, което точно е свързано с къде трябва да спре да си почина. Да. И мен ми помогна това, че пуснах контрола, защото аз бях решен. Смисъл, ние в един момент така бяхме тръгнали ударно, че даже планувахме да правим маратони. Да. Мисля да тръгнем в 4:30-5 сутринта. Това го направихме една сутрин с челници, 5 сутринта с челник. Горе-долу 1:30, докато изгрее слънцето. Мислехме да тръгнем 4:30-5 и да правим 12 часа 40 км. Там, 41 км. Тоест, двойни. Точно така, да. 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 Не стигнахме до там. Да, това е добре. И след това, като вече ни се случиха тия неща и след като ни се случиха контузиите, капацитета ни спадна с около 30%, по мои изчисления. Което ще рече, че ако допреди това за един час правихме 6 км, 6 км и половина, да. Което си е не е нормално ходене, даже си е бързо ходене. А сега, след като се бяхме контузили, за един час правихме 3:30 км, 4. Да. И съответно, всеки един ден ни отнемаше 2-3 часа повече, отколкото ни отнемаше преди това. Така. Хора, които тръгваха, започваха от местата, на които ние бяхме, просто виждаш човек как хора на по 60-70 години ни подминат като пътни знаци. Yeah. И егото ти в един момент почвам, а чай сега това що случва, нали, смисъл, ти си много по-фит от тия хора, пък те те подминават, нали, какво правиш в момента, и почва един такъв вътрешен дебат, докато, нали, чакай, смисъл, така ми е окей. Да. И аз реално това, което се научих е, никога не се бях пушвал физически по този начин, не бях удрял този лимит, и това нещо ме научи как дори да има болка, да мога да я контролирам. В смисъл, примерно, ходим си. Лекарът ми каза, като отидохме на преглед, лекарът ми каза, почиваш 3 дни и след това първата седмица трябва да ходиш поне повече от 5-10 км на ден. Да. Което не сещаш. Просто няма как да се случи. Съответно, аз починах 2 дни, 3 дни починахме, тръгнахме пак по 25 км, 20-25 км и това започва да боли. Обаче се научих, намалявам, чил, малко по, нали, малко по-лекичко, отмине, давай пак. Да. И отново. Значи ти си отишъл на лекар там все пак. Да, да. Не е като да си казал, окей, нищо му нямаш, продължа. Ами, получил... мина го този период, да. Крайна сметка за мое успокоение, защото буквално получавах, аз ги научих всички термини на английски човек, впоследствие започнах да ги науча как се е на български, нали. Когато получих разтежение на пищяла на левия крак, пищяла е тази, да. Нали, това ти е самата кост, аз имаш един такъв мек мускул, който е отляво и отдясно. Да. Аз точно тук отляво и това никой не ме е болял в живота ми. Смисъл, аз не знаех какво означава това нещо. Да. А то почна от много преди това, първо почна да ме боли петата, след това целият свод, защото, нали, кръка ти прави е това. И като си с раница 8-10 кг, всеки ден, all day, every day, и като не е свикнал тялото ти, аз съм чел случаи, в които дори имаш... ултрамаратонци, хора, които са много фит и бягат и така нататък, и при тях пък най-забавното нещо, човек, примерно след третия ден мазоли по целите крака и не могат да мръднат.
Аз за 34 дни мога да се похваля нито един мазол. Просто много повтарящи се движение на също. Да. Правихте ли си разтягане малко вече? Правихме си, да. Всеки ден. Всеки ден имаше разтягане, писане в дневниците. Нали? Да. И баща ми си водеше бележки, и аз. Кой докъде, как е. И сега като ги преглежда, нали, мисля, че това е така, остава един хубав спомен, защото знаеш, нещата се забравят много бързо. Да. Особено с този интензитет. Но това е, аз, основното нещо, което ми даде път и което ме научи, е просто да се слушам, да чувам себе си и да виждам границите. Защото, нали, питахте за бърнаута. Доста често ние виждаме къде са границите си, обаче си казваме, не, ще бутна още, да, а пък то ще си е окей. Okay. И в момента, в който вече започва нещо да ни боли, да искаме да го избие, нали, клин избива. Абе, дай ще го натегна още малко и то ще си мине, нали. Да. Не знам дали това ти се е случвало, но аз мен ми се случи доста пъти и разбрах, че това няма как да стане. Да, много се радвам, че го казваш. Може би consistency over intensity е... Особено като си control freak. Да. Като обичаш, като си от контролиращия тип и искаш нещата да са ти. Как осъзнати, че си от контролиращия тип? Аз обичам да планувам. В смисъл, това ми е нещо, което ми остава от бизнеса. Обичам да планувам. Не съм най-подреденият тип човек, но съм подреден по един свой си начин, в който обичам да планувам, да са подредени нещата, да слагам една визия, в която да знам, че има някакъв план, по който вървим, пък вече дали този план ще кривнем тук наляво, там надясно или ще намерим някакъв заобиколен път или нещо, ще минем отдолу, няма значение. Но важното е да имам това нещо да ми е подредено. Плюс това, нали, през мен минават и финанси, и легални неща, администрация, където, нали, трябва да си... Това все още ми докарва малко болка, чисто на ментално ниво, но се учиш да си по-подреден. Нали. Да. И в един момент всички тия неща, защото знаеш, работата ни, тя е доста голяма част от ежедневието, особено като работиш за себе си. Да. И в един момент тия неща започваш да ги пренасиш и в личния живот. Нали? Това е много интересно. Аз те питам, защото много хора са control freak, според мен, без да осъзнават, че са. Mm-hmm. И това е проблем. Да. Ако знаеш къв си, се усещаш, се хващаш и се чуваш. И другото е, че ти казваш, че имаш план, ама си окей, той да се промени. Да. Защото ти, ако нямаш план, никакъв бизнес няма да направиш, нали? Според мен. Не знам. Има едно... един цитат на... този... Андресен, Марк Андресен от AZ фонда. И той казва... Have your strong beliefs loosely held. Да. Нали, на български имай си... Нали, дръж твърдите си виждания за живота леко. Един бит, ако мога буквално да го преведа. Добре звучи. Което аз много вярвам в това нещо. Mm-hmm. Много вярвам, че трябва да имаме вярвания, нали, да следваме себе си, да имаме мнение как нещата трябва да се случат, но също така да си дадем и един марш свобода. Mm-hmm. Защото всичко се променя. Света около нас се променя ежедневно. Да. Нашия живот се променя буквално вчера за днеска, някакви неща могат да се случат и така нататък. И ако не си отворен, ако не си дал този марш в живота, е много трудно. Защото усещаш, че всичко ти влияе и ти не можеш да направиш нищо. Точно. Защото вече си излязъл от плана. Точно. А ние излизаме от плана постепенно, ежедневно. Точно. И винаги. Не означава, че не трябва да го имаме. Съм на нея, че трябва да го има. Трябва да се ревизира също така. Ние като сядаме примерно с момчетата, с моите кофаундъри, съдружници да планираме нещо, което си направихме така като традиция, правим три срещи за три планировъчни срещи в три различни месеца. Така. Обикновено това са октомври, ноември и декември. Защото всеки един месец зачерква това, което сме изпланирали предния. Супер. Измисляме нещо ново и вече това, което измислим декември, е финалното. И то мога да ти кажа, че към април вече тотално не е релевантно. Променяте го. Да. Защото ситуацията си. Да, защото всичко се движи супер бързо. Та така и в живота. И моментите, в които, нали, не го пуснах, аз имах лична заявка към себе си да пусна контрола тотално, не го направих по най-качествения начин, защото, примерно, гледах поне два дни напред да имаме къде да спим. Е, това вече. Запазах на някакви неща в Booking. След това вече в един момент, последните 100-120 км, всичко в Booking беше фул. На тези
както ти ги нарече, туристически спални, там не можеш да правиш резервации. Да. Там просто отиваш и ако има място, спиш. Ако няма, търсиш следващото. Ако няма в това село, в следващото село. Да. Оправяш се. И там ми беше малко по-такова напрегнато, но това вече бяхме към края и си казах, нали, не ми дреме, се ще намерим къде да спим. Да. Но първоначално ми беше едно такова, бе, все пак съм из баща ми, нали, да. Сега ако си бях сам, ма дори да си бях сам, пак щях да, чисто за комфорт, нали, да знам, че поне имам някакъв покрив над главата, разбира каквото се. И да стане. Разбира се. Да. Но пътя те е научил, нали, в крайна сметка. Да. Това е много интересно. Ти каза преди малко, че сега през COVID буквално е трябвало, не сте знаели дали ще оцелеете до края на годината като бизнес. Вие сте бизнес от 2016, нали така? Да, да. И преди малко ми сподели, че сте вече 35 човека. Да. До 2019 колко голям беше екипа ви? Наполовина може би. Тоест вие сте 15-ти на човека преодолели тази криза 20, да. И сте се удвоили. Да, точно така, да. Как стана тази работа? Какво се случи? Защото звучи много впечатляващо. Значи, като дойде 2019, един от моите съдружници е живял и учил в Китай. Така, това е интересно. И той няма го забравя това нещо. Не знам дали си спомняш, есента, зимата на 2019 започна да се говори, ме така, примерно в някакви минимални репортажи по новините го имаше, да. Че в Китай им се случва нещо. Да. И че примерно вече има 10 000 човека, които, нали, са, за съжаление, жертви на това нещо. Или да. Може да не е точната цифра, но да кажем 10 000 за примера, който искам да ти дам. И си оговорим това нещо в офиса и той казва, човек, живял съм там, те за да дадат такава цифра, мога ти гарантирам, че цифрата е тотално различна. Да. И е в много пъти над. Да. Впоследствие се оказа, че когато те са репортвали за цифри на нещо от сорта на 5-10 хиляди, реалните жертви са били 200-300 хиляди. Уау, да. Да, ако не ме лъже паметта. Това е Китай. Но тук ние не си бяхме ахо-ихо, всичко 6. И март месец, като се случи локдауна, всичките ни клиенти бяха, сега какво правим, на да, къде сме, да. Човек, аз пускам мейл до всичките ни клиенти, че ние сме тук, ние, нали, работим за вашия успех, в крайна сметка това ни е работата, това се изисква от нас. Да. Хора ми се обажат, ние сега искаме да канцелираме договор и аз съм човек, дай поне още един месец, нали, да видим какво ще стане. И имаше един fear factor, хората ги беше страх. Да. Те не знаеха какво ще се случва. Да. За един месец ние загубихме половината си клиенти. Уау. И времето, в което ние печелим нов клиент, се увеличи по 3. Тоест, примерно, ако преди ни отнемаше 4 седмици да затворим един клиент, сега ни отнемаше 12 седмици. Тоест, от един месец на 3 месеца. Уау, което беше, да. Което за нас като такъв бизнес е супер ново. Все по-трудно започва да става да наемаме нови, да търсим нови клиенти. И си казахме, нали, че това, което правим, фокусираме се върху тия клиенти, които стават с нас, за да дадем най-доброто от нас. И хората, които го направиха това нещо, в момента част от тях са тим лидери в екипа, просто са хора, с които реално изградихме това ядро. Да. И хора, които работеха буквално ден и нощ, за да ние да дадем най-доброто от нас за клиентите ни. Да. И всеки ден дискутирахме всеки един клиент, като отделен казус, всяка седмица си правихме с партньорите ми, кой клиент, как вървим, какво можем да направим още, даваше се over delivery, давахме много повече. И в един момент, март, вече някъде края на лятото, а при нас летата са много силни винаги, хората казват, че нищо не се случва юли, август, декември, януари, при нас това са най-силните периоди, откакто ни има като бизнес. Това е интересно, да. Да. Направихме още едно такова силно лято и горе-долу вече септември започна да изглежда, нали, че ние сме спасили годината и даже всъщност не само, че спасихме годината, направихме най-силната ни година ever тогава. Да. Но аз усетих, че съм тотално изфирясал от да. Цялото това. Просто бях минал всички вътрешни свои граници и всичко и си викам, нали, колко вече го правим, 4 години го правим този бизнес, срам не срам, отивам при моите съдружници и казвам, момчета, аз съм до тук и имам нужда от почивка, искам си взема един месец. Да. И това е положението. Просто достигнах един таван, в който не ми е готино, не ми е кеф. Спасихме работата, което е супер, но аз просто съм не съм много на себе си. Да. И си спомням, че взех цели август. Да.
и ми се отрази супер. И след това, като се върнах човек от септември, нещата вече лека полека почнаха да се оправят. Тогава влязохме в Dare to Scale програмата на Endeavor, където гост-лектори ни бяха така, много така, видни личности от предприемаческата екосистема, като хората от Телерик и други. И това, което мисля, че Васко Терзиев ни каза тогава, беше: ако вие го изкарате този период и изкарате тази криза, слънцето ще изгрее, защото след буря слънцето винаги изгрява. Да. И къде е напича първо? Напича дърветата, които са останали. Съответно, вие трябва да сте, да се от тия дървета и да останете. И това някакси много ни нахъса. И човек след това от първата работна седмица на 2021, това беше 4 януари понеделник. Всичко тръгна е така. И вече година и половина е така. Защото хората бяха умрели за бизнес. В смисъл, всеки искаше да си навакса това, което беше изпуснал за тия там 2-3 квотера в 2020. Всеки искаше да прави бизнес. Нали? Всеки. Насякъде. Да. Насякъде. И ние просто яхнахме тази вълна. И тя сега, вече с оглед на това, което се случва в момента, рецесии, войната и така нататък, цялата икономическа ситуация в момента, отново влизаме в едно забавяне, но буквално последната година и половина за нас и това, което ние правим е така. И така. И това даде нови сили, нали, нови цели, нови амбиции, ако щеш, за това, което искаме да направим като компания. Да. Понеже, нали, от интрото стана ясно какво точно правите, но би ли разказал сега какво давате вие на вашите клиенти най-много като стойност? Коя е ваша, как да кажа, защо ви избират? Компанията, която представлявам, се нарича Outbound. Да. Това, което правим, е ние се превръщаме дистанционен екип продажби на технологични компании от цял свят и превръщайки се в техния реално изнесен търговски екип. Нашата цел е да генерираме повече интерес към техните продукти или услуги, съответно да им генерираме повече потенциален бизнес. Да. Това нещо много накратко и общо казано правим като компания вече 6 години, неформално 6 години и половина, над към близо вече 300 компании, за които сме продавали, мисля, че над 300 технологични компании, правим само бизнес към бизнес продажби или те наречените B2B sales. Да. Първоначално клиентите ни бяха български компании, но след това благодарение на добрата работа и на добрата дума, в момента клиентите са ни от цял свят. Да. Штатски стартъпи от East Coast, West Coast, Западна Европа, немски, швейцарски, имали сме от UK, от Скандинавия, нали, Бенелюкс, общо взето от цял свят. За тях сме таргетирали пазари в над 30 индустрии, отново в цял свят. Но основно стартъпи ли са ваши клиенти? Стартъпи, имаме и стартъпи. Бих казал малък-среден сегмент технологични компании. Работили сме и с големите, като например Progress, които са много голяма компания. Да. Само те имат, мисля, че към 30 на човека, които се занимават с продажби, като в нас. Нали, в България даже. BPO компанията на Adecco, те отделиха BPO сервиса си, Modis се нарича, с тях също сме работили, те също са много, много голямо име, работили с по-големите аутсорсинг компании тук в България, в Румъния също така. В момента имаме и продуктови и сервис компании, така че мога да кажа, нали, че не само стартъпи, стига да са B2B, да са технологични компании, т.е. value proposition им, това, което те предлагат на своите клиенти, да е базирано на технология. Ние сме фит за тях. Тоест, вие към B2B сте се ориентирали? Да, само B2B, само за технологични компании. Да, защото имах един такъв въпрос подготвен за разликата, но ще го спестя. А как подхождате вие, как вие продавате себе си? Видях, че прием в сайта ви първо нещо, което мога да направя, да си сваля на ръчник. Да. Тоест, вие веднага давате стойност, нърчървате по някакъв начин хората. Буквално дори да не станат ваши клиенти, те могат да научат от вас много неща. Да. Това ли ползвате като методика? Ние сме търговци. Да. И като такива, маркетинга винаги е, колкото и не знам как ще прозвучи, но винаги сме го подценявали. Да. Просто нашия подход към живота и към това, което правим като бизнес, казвам нашия, говоря от мое име, от името на тримата ми партньори, винаги е било, целта е там някъде и ние директно отиваме или правим, изграждаме мостове, за да достигнем до тази цел, или директно отиваме на лов, или както искаш да си го, нали, да си го представиш, да илюстрирам примера.
Това, което съзнахме, че това нещо работи до един определен момент. Така. И това е нещо, което ни докарва от точка А до точка, примерно, не знам, В или Г или Д. Но ако искаме да минем още в следващите букви от азбуката, ние трябваше да започнем да правим нещо друго. И там в този момент си променихме малко отношението към маркетинга. И имаме голямото удоволствие и късмет да работим с един човек, който много добре ни разбира, защото ни познава като хора, много добре се включва в нас, но също така много добре разбира и бизнеса ни. Всъщност той е целият мастермайнд зад всичко това, което ти виждаш като съдържание, като той е нашия маркетинг стратегист. И реално развивайки вече и маркетинг функцията, ние стигнахме до лога и до компании, които иначе никога не бихме стигнали по нашия си начин, нали, по директния търговски начин. Просто защото те виждат какво споделяме, виждат ни в някакво публично пространство и решават, че може да са фит. И ние да сме фит за тях, и те да са фит за нас. Съответно там знаеш как. Отиват на сайта, пускат си формичка, или ми пишат в LinkedIn, или пишат на някой от моите съдружници в LinkedIn директно, и така се организират срещи с много интересни имена, с които ние започваме работа и вече работим с част от тях. Yep. Последният такъв пример е един Series B стартъп щатски, който на Series B са взели, мисля, че 70 милиона или нещо от сорта. Да. Най-интересното конкретно за щатските компании, които ни наемат, е, че те ни сравняват с хората, които или с агенции, които са наели в щатите, или с техните вътрешни екипи. И отново може да прозвучи нескромно, в доста голяма част от случаите ние перформаме по-добре. И там знаеш value for money, в крайна сметка ние сме на офшор локация за тях. Да. Това, което те ни плащат на нас, доста често е това, което плаща на един джуниор, който тук що започва, като даже и заплата на такъв човек е повече понякога. Да. Така че да, value for money за тях е доста, доста добре. И оттам нещата се получават. Ти ме пита, нали, за това, което ние им даваме. Основното нещо, което ние направихме за тия 6 години, вкарахме един процес, който процес е шлифован и постоянно апгрейдван и апдейтван с всяко кю, с всяко 3 месече. И експертизата ни, че го правим само за технологични компании. Това, че сме обслужвали сумат индустрии и знаем тук таме какво работи или какво не работи. Това, че сме тествали една камара неща, които си остават при нас като ноу-хау. Процеса, в който имаме хора, които това имаме първата работа, и буквално на третия месец те започват да избиват риота и да се държат като професионалисти, които се занимават с това нещо поне от 2-3 години. И последният такъв случай е един от нашите служители, едно момче, с което работим вече повече от година, неговите клиенти го боготворяха. Това му беше първата такава работа и му дадохме два от най-сериозните ни клиенти. Един щатски стартъп и един швейцарски такъв. Той разцепи за тях. Тога. Да, и в момента е тим лид. А вие как решихте, че му дадете на някой, който е джуниор, нали, в тази позиция едни от най-сериозните клиенти? Много добър въпрос. Тайминг. Просто няма, да, няма, няма някакъв, няма някаква сложна схема, която имаме нали, в чисто в логиката, която слагаме за това нещо. Ако можем да избираме между хора, които имаме налични в някакъв определен момент, казваме, примерно този човек е обслужвал този тип индустрия, имаме такъв клиент, който идва сега в момента, нали, нормално е той да бъде там. Но принципа first come, first serve, доста често нали, имаме свободен човек, който може да поеме нов клиент или нов бизнес, окей, поемаш го. И така се случи, че при него дойдоха двама, но просто work ethics за човек, който излиза от университета и всичко останало, беше на страхотно ниво и продължава да е. И затова в момента неговата роля вече е това нещо да го предава на новите хора. Да. Сега е team lead и ментор. Да. Евала. Да. Той си го заслужи в крайна. Абсолютно. Да. Абсолютно. Това е жестоко. Тук много въпроси имам в главата си. Обаче една стъпка назад за маркетинга и продажбите, защото ти кажа, че имате вече човек, който е в маркетинга и той ви помага да се полирате, така да покажете вашия бранд като апетитна хапка за големи имена от щатите и така нататък. Нали правилно разбирам? Абсолютно да. Но това е станало, защото пък вие първо сте правили продажби и сте се изградили като такива хора. Да. То ми звучи малко като маркетинга и продажбите са като яйцето и кокошката. За мен винаги е било, че там където една компания е успешна, тези две функции си сътрудничат и са много, много здраво свързани една с друга. Ако ме питаш на практика колко пъти съм го виждал, 1%.
Нали? Да. Защо? Аз имам също такъв опит, че понякога продажбите, екипа продажби не харесва маркетинга и го вижда като разход, защото да. Те всичко гледат, нали, като приходират. Другите пък се дразнят на арогантното понякога поведение на продажбите или казват толкова си мисля, че без мен няма проде нищо. Да. И става едно такова его и не знам защо. Отговора на този въпрос за мен е лидерство. Да. Ако имаш солидни лидери и от двете страни, които работят заедно и виждат голямата картина и виждат как тези две супер ценни функции реално работят ръка за ръка и си помагат и нали, те са драйвера на целият този растеж или нали, продажбите са нали, кръвта, както каза Марк Кюбан, lifeblood of any company. Това е факт. Но да. Продажби може да докарваш и по двата начина. Може да докарваш с директен sales, нали, с директни търговски дейности или с маркетинг. Да. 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 Там, където има силно лидерство в двете, общо взето съм виждал, че нещата се получават и нещата се работват. Доста често това е щатски компании. В европейски стартъпи, които са били very well funded, нали, много да. Добре са били финансирани. Да, всъщност съм го виждал. Но в щатите цялата философия, начина по който хората гледат към продажбите и към маркетинга е много по-различно от Европа. Какво е разликата? Ами, ще го иллюстрирам със следния пример. Приятел, който е като нас търговец, B2B Sales, в много добре фъннат берлински стартъп, на въпроса как те се обучават и как се учат на новите трендове, на новите неща, които идват, той ми каза, това, което се случва е всяко лято дивизията е 15 човека търговци, качват ни на самолета, Сан-Франциско, една седмица буткемп там, след това ни връщат. Да. Учим се там. Другия вариант, който правят, щатския консултант, плаща му се, няма ти какви пари на час. Да. Взимат го в Европа, изкарва една седмица в офиса им, групово, след това индивидуално. Да. На всеки един. Wow. И след това този човек си заминава. Да. И примерно ставката му е няколко стотин долара на час. Започвайки от 500 нагоре. Да. Например. Да. И това е човек. И с него много сме говорили. Това той в момента е на много висока позиция, се премести в един амстердамски стартъп. Отново много, много well funded, много голям. И той ми каза, и ние имаме същите наблюдения, нали, споделяме ги, че селса, нали, търговията, ако мога така да я преведа на български, особено в B2B сегмента, в щатите доста често се развива година, минимум година, година и половина преди това, което ще се случи в Европа. Да. Първо се случва там, година, година и половина по-късно идва в Европа, в България по две. Да. Това ние го видяхме още от самото начало и всъщност оттам, откъдето ние се учим, са основно американски, ако щеш, инфлуенсъри в нашата, нали, в нашата сфера, тренери, коучове и така нататък. Били сме и тук покрай работата си с много големи брандове, които са имали тия бюджети да докарват много силни консултанти, сме били на обучение тук и просто е не някакъв rocket science, но начинът, по който е поднесена тази информация, простотата, която те вкарват за сметка на ефикасността. То е просто, но е мега ефикасно и ефективно. Това го няма никъде. Може би UK се доближават малко, но въпреки това щатите са, и те са много по-отворени. Като цяло, като тръгнеш да продаваш, не само в България, най-вероятно ти си го виждал, но и в цяла Европа, ние визираме европейците, сме малко по-консервативни. Да. А сега откъде ми идваш, откъде ми имаш контактите, да. Що си се свързал с мен, ама какво точно искаш, ма така, ма така, да. Да. Защо е така? И ти мислиш ли, че това е вярно, че в Европа cold sales не върви добре толкова като канал, колкото в щатите? Вярно ли е това твърдение според теб? И защо е така? И защо сме по-консервативни? За мен cold sales и тъничния студен approach или студеното свързването на студено и както да го наречем с потенциални клиенти работи. Да. Ако знаеш как да го правиш по ефективен начин. Да. И това, което ние правим, взимаме щатските практики и ги оформяме така, че те да са адекватни тук за европейския пазар. Нали, гледаме да не натискаме много, гледаме да натискаме до момента, в който стигнеш някаква граница. Нали.
Не се срамувам от това да се свързваме с хората, реално това ни е бизнесът, това, което правим. Нашата философия беше още от самото начало, когато създахме компанията. Ние ще правим това, което дори търговците, които са наети, не искат да правят, защото това е the dirty work, мръсната работа. Като я правиш по ефективен начин, тя се случва и тя става. И студените обаждания, пращане на мейли, връзки в LinkedIn, които можеш да изпратиш, съобщения и така нататък, в Европа няма да работят по същия начин сила в щатите, но ако си консистентен, ако го правиш по правилния начин, който хем е да даваш стойност, хем от друга страна да представиш себе си по възможно най-адекватния начин, хем също така е една такава искреност в това, защо се свързваш с тия хора. Да. Реално. Да, ти искаш да осъществиш някакъв контакт, който потенциално би завършил с някаква транзакция, но не на всяка цена. Абсолютно. Основното е да видиш, ти можеш да им бъдеш полезен с това, което правиш. Да. Просто е като майндсет, като ментална настройка, ние сме малко по-различни тук. Да. Тоест, може ли да кажем, че една добра и лоша практика е добра е да бъдеш откровен и да кажеш защо им пишеш и че търсиш вариант да им помогнеш, и лоша е директно да им кажеш, аз мога да ти помогна с това. Смисъл такъв, директно да се опиташ, не искам да казвам думата да се продадеш, защото не искам да я ползвам в негативна конюнктура, но да им се натрапиш, аре така да кажа, да ги убедиш, той човека си стои и ти от нищото му влизаш, да направим това нещо. Ами, истината е някъде между тези двете, на база на моя опит, защото ти го казвам, защото имаме хора, които им пишем или се свързваме с тях, сме им звънели и на 13-я контакт, който ние опитваме да осъществим с тях. Wow. По 13, примерно, мога да ти дам пример, това са 3-4 имейла, 3-4 звънения, 3-4 съобщения в LinkedIn, колко станаха? 12. Да. И на 13-я опит, човек си отговаря на мейла, много благодаря, че свързате с мен, супер зает съм, нямах време да отговоря на предишните неща, благодаря ви за настоятелността, дайте да направим една среща, да видим все пак какво предлагат. Рядко са, но ги има. Да. Има такива, които казват директно, не се занимавай. Има такива, които това, което правим, и то е много интересна амалгама и микс между маркетинг подходи и между търговски такива, защото той е в тъй pre-sales етап. Ти трябва да, и тъй като ние много обичам да се шегувам за това нещо с колегите, ние 99% от брандовете, с които ние сме работили, са World Unknown Brands. В смисъл, никой не ги е чувал тия имена. Абсолютно, да. Защото бизнеса на световно, на глобално ниво, огромен технологични компании, колкото искаш. И продавайки за такъв тип компании, реално основното нещо, което ние първоначално искаме да направим през тъй наречения sales approach, през търговските методи и процеси, които използваме, всъщност да изградим това осъзнаване, че този бранд съществува и че го има. Да. И някой, който не те е чувал, няма как да отидеш и да му кажеш, особено в B2B света, дай да направим един кол и да видим дали може да подпишем сделка за половин милион. Да. Не работи така. Чудлисно. Започваш леко, постепенно, след това заправиш една среща, след това се включват други decision makers, хора, които трябва да вземат потенциалното решение, завърта се цялото това нещо, тук говорим също така и за много дълги цикли, които работят. Да. И това е B2B sales си е труден по изначало, да правиш B2B sales за технологични компании, където трябва да обясниш технологични продукти на разбираем език и на какъв ROI ще дадат, защо трябва да отидеш да видиш едно демо и така нататък и така нататък, си е още по-голямо предизвикателство, но както каза един от моите съдружници, ние имаме като цяло един научен подход в целият този процес. Предполагам си го чувал това нещо, дали продажбите са изкуство или наука. Ние вярваме, че са наука. Така. Че има едни принципи, които ги следваш, можеш да ги променяш и да си ги да ги твистваш по собствен начин, за да тестваш какво би сработало или какво не, но има едни неща, които работят. И също така имаш и той има математически проблем. Знаеш, фунията. Колкото повече сложиш отгоре, това ли е? Вероятността отдолу да затвориш също нараства, но аз бих казал и колкото по-качествено налееш отгоре, точно така. Също качеството надолу трябва да се запази и дори да се увеличава. Така че си следваме, ако мога да обобщя, там където си мисля, че ние сме добри, работи нашия подход, приемайки го като една наука, като един процес, който следваме, точно поставянето на едни много ясни
очаквания от клиента, как ще се случат нещата, какъв е процесът, който следваме, репортинга, който се прави. Ние сме външна компания за всеки един наш клиент. Там, където сме най-добри, ние просто се плъгваме в тези компании и ставаме част от тяхното ДНК. Страхотно. И те ни приемат за... Все едно сме част от, от тяхната компания. Страхотно. Там сме най-успешни. Това е голям риск, който вие поемате, защото, както сам каза, цикъла е много голям. Да. Но вие как се застраховате, че, как да кажа, той цикъл е голям за вас и за вашите клиенти. Да, да. Но предполагам, че сте подписали договор, който, как да кажа, ви интегрира и вие така ли не, че хонорар ще получите или... Нашият бизнес модел се състои от това да получаваме месечно твърдо възнаграждение спрямо всички неща, които правим с един клиент, спрямо кампаниите, които изпълняваме с него. И също така имаме и бонус, който е на база на това колко успешни срещи ние сме докарали за тях. Да. Които вече в последствие са минали надолу по фунията и са потенциално, нали, затворени като потенциални сделки. Много променяхме бизнес модела. Да. Взимаме фиксирано, взимаме още от първия ден, който съществуваме като компания. Так, просто да, фиксираното се вдигаше така и продължаваме да го вдигаме на месечна база. А модела с бонуса го променяхме през годините, като първоначално взимахме процент. След това установихме, че по едни неведоми пътища има едни хора, които затварят сделки и ни казват с потенциални клиенти, които ние сме докарали и оттам пропуснати ползи. Си казахме, окей, как можем да преформулираме бизнес модела си по начин, по който ние ще имаме контрол върху това, което ние правим. Да. И там, където вече нямаме контрол, там не ни интересува. Той си остава при клиента. Тоест, разбира се, ни интересува, защото ако клиента затвори сделка, това е супер. Вече това е ултимативната цел. Но не ни интересува от гледна точка на факта, че ние там нямаме контрол. Да. Нашата работа е свършена, вече оставаме на клиента, той да свърши неговата, което са преговорите и затварянето на потенциалната сделка. И затова си преформулирахме и бонус схемата и в момента сме направили нещо, което е микс между твърдо на месец и бонус, който ни плаща клиента само при постигнати резултати, от които клиентите са много, много щастливи и са много доволни да работят с нас по тази схема, защото виждат и могат да си направят калкулация колко би им струвало едно opportunity, нали, една потенциална сделка. Могат много добре да си разбият плана за работа с нас. И да видят каква е стойността, която ще получат накрая след цялото това нещо. Да. Страхотно. Но това всичкото звучи много лесно сега ние тук да си говорим, ти да го обясняваш с така увереност, нали? Обаче не е rocket science, ама е много трудно. Според мен е много трудно. И е наука, да може и изкуство да е, не знам. Но това, че казваш, че наука е яко. Много хора не вярваха, че бихме успяли. Нали? Много хора не вярваха, че това е модел, който би сработил. Да. Знам, че е имало хора, които преди нас се опитвали да правят нещо такова. Хора, които видяха, когато видяха, че нашия модел е успешен, се опитаха да ни копират и фалираха повечето от тях и някои съществуват, нали, но не са на смащаба и с замаха и размаха, с който сме ние и с който ние работим. Но това е бизнес, който не ги, нали, разбирам ги. Да. Това е бизнес, в който ние продължаваме съществуваме, защото нашите клиенти са щастливи и продължават да ни плащат. Това е. Нямаме външни финансирания, не сме взимали VC пари или някакви такива неща. Нали, profitable сме от първия ден, както се каза. И правим тия неща, продължаваме да растем като екип. Нали, вече имаме много големи амбиции за това какъв е следващия етап, защото сега зимата ще станат 7 години. Да. Откакто го правим това цялото нещо и 7 години вече си е цифра. И можем да застанем с история, с лога, с кейсове, с, нали, много неща, които да ни дадат една платформа, върху която да стъпим. И вече знаем кои са следващите стъпки за следващия етап от нашата еволюция и сме готови да тръгнем. И там вече играта ще бъде малко по-различна, защото, нали, ако сега сме примерно 30-35 човека, сигурно ще има нови роли, нови хора, и хора, които от сегашната структура ще стават тим лидери или ще взимат някакви други позиции. Като нещо, с което много сме си патили, което е културата. За нас културата и това как можем да я запазим и тя да ни помогне следващия етап от нашата еволюция е изключително важна тема. Да. И затова, нали, и аз продължавам да съм въвлечен в
в рекрутмент процеса, просто защото е за мен е много важно. Може би докато живи здрави някой ден станем 100 човека, да. Първите 100 човека задължително за мен поне е да съм в процеса, за да точно този момент на култура, дали човека е фит за нас, защото има хора, които са супер готини, са много добри перформери, т.е. много добри професионалисти, да го кажа на български, но просто не са за нас. Да, да, това е много важно. Не, не. We don't need brilliant jerks, както... Точно така. Както мисля, че един от мета вече, екзекютивс го беше казал. Да, ти вече се сблъскваш с други проблеми. Там е друго. Да. Ти всъщност участваш ли в продажбения процес в момента, така да кажа, продаваш ли за клиенти, ако се изразявам правилно? Не, не. Вече излязох. Да, не... излязох преди няколко години. Излязох преди сега няколко управляваш години. Бизнеса. Да, и нали, четиримата, ние сме четирима сме основателите. Аз и моите трима партньори. Всеки един от нас има, освен shareholder шапката, която имаме на, като съдружници, си имаме и оперативните задължения, които всеки един от нас четиримата си е разпределил и си действа и си, и си гони. Аз имам оперативни неща, дотолкова доколкото те са свързани с така, по-стратегически клиенти, с които работим, не, вече легални, административни неща. Но аз съм селф човек, в смисъл, аз съм търговец, винаги съм бил, винаги ще бъда. Съответно, за мен това е, да. CEO-то винаги трябва да продава. Ти си CEO, нали така? Да, и затова продължавам да продавам. А как го откри това призвание? Защото аз, доколкото разбрах, ти си учил журналистика. Да. Даже искам ти кажа, че ти видях едно видео от първи курс. Окей. Okay. Да, има го в интернет. Столкнах малко. Яко. И обясняваш там как искаш да кандидатстваш на някакво място. Да. И си във факултета по журналистика. Как стана от журналистика към продажби прехода, така да кажа? Понеже се работи в много технологични... Да, ами едно точно е, аз завърших журналистическия, който между другото е там, да. Много наблизо. Учих PR и комуникации. Така. Да. Посъветваха ме много интелигентно един мой много близък приятел, още тогава, когато бях 11-12 клас, се чувах какво да правя. Той ме посъветва, че ако съм тръгнал в тази насока, не трябва да записвам журналистика. Да. Което беше един от най-добрите съвети, които някога съм получавал житейски. Да. И до ден днешен съм много благодарен за това. Още от гимназията имах някакво такова желание да продавам идеите си, да ангажирам хора около мен, около нещата, които правя. Тогава имах много голям късмет да попадна в една неправителствена организация в града ми, в Разлог. Където учих гимназия и с млади хора, да съм заобиколен, да правя най-различни неща. Правих училищен вестник. Общо взето, винаги исках да правя неща, които тогава не знаех, че това са продажби, нали? Но някакси винаги ми харесваше това да предлагам идеите си, да се пробвам да ангажирам хора около тях. Впоследствие това нещо продължи. В студентските години се присъединих към една друга студентска организация, където също се запознахме с съдружниците ми. Това е ISEC, предполагам си я чувал. Да. Която също ми даде страшно много. И завършвайки PR, всъщност PR е една функция, която и трябва да знаеш от много по-малко, както се шегуваме с колегите ми. И някакси за мен това винаги е било, нали... Какво беше? Имаше едно Master of None, ако сещаш, имаше един сериал Jack of All Trades, да. Master of None. Да. Малко... Какво мислиш за малко... това? Аз винаги съм бил така. Да. Аз винаги съм бил така и ми е било неудобно, че съм така, да ти кажа. Добре, защо? И в един... защото виждаш... От 15-та ни годишна до... Може би докато не основахме Outbound, аз съм правил човек, мога да изредя 15 неща, с които съм се занимавал. Да. Докато, примерно, най-близките им приятели, фармация, програмисти, нали, те си имаха един така много твърден път, дори вече към края на гимназията, в който си тръгнаха и си го карат и до ден днешен. Нали, това ти говоря за вече 15 години. Докато при мен беше, аз нямах никаква идея какво искам да правя, знаех, че искам да обиколя света, което горе-долу направих за живота ми в Индия и в Финландия преди това. Знаех, че искам да се обучавам на различни места и да попивам и потенциално да се върна тук и да прилагам. Знаех, че искам да съм предприемач, без дори да знам как се нарича това нещо, просто исках да създавам неща. И заради това сменях много. И в един момент тази роля на тъй наречения generalist,
супер много ме притесняваше. Нали? Що аз си викам, знам от 10 неща по-малко, но не знам от едно супер много. И някъде тук преди години прочетох в Harvard, имаше една статия в Harvard Business Review, че бъдещето принадлежи на генералистите. Да. Защото всъщност трябва да, колкото по... Независимо, че знаеш от малко по малко, но ти като имаш много неща, да, можеш да имаш много по-добра... Нали, не можеш да влезеш така дълбочина, както един специалист би влязал, да, но пък имаш много по-комплексен поглед, което също е много важно. Да. Си казах, окей, нали, има бъдеще за човек като мен. Да, успокоих се, да. Да. И така, и след, нали, занимавах се с пиар, след университета работих като пиар, след това се отдадох малко на ISEC, където стигнах до, бях президент на организацията на национално ниво тук в България, и след престоя ми в ISEC заминах за Индия. Колко време беше в Индия? Година. Яко. Година, да. Живех в едно полугето в Мумбай. Яко. Работейки за най-голямата им IT компания. Към тогавашно време Tata Consultancy Services, и да, и след това се върнах и си казах две неща. Първо, трябва да съм в технологичния свят, не само защото това е бъдещето, но защото това е изключително интересна област, която все повече и повече расте. Говорят и за 2014-та, като се върнах от Индия, и второ, искам се занимавам с продажби. Това са двете неща, да. Тоест, събрал си малко от твоите генералности, които ти харесват, и си го комплектовал в призванието си. Да. Е, страхотно. Ето те днес, нали, с успешен бизнес и планове за да става се по-успешен и дано да се случи. Благодаря ти. Това е нещо, за което, нали, за което работим в момента, и за което се борим с цели екипи. Е много интересно, защото, и това вече го споменахме, живеем в... Във време, в което нещата се случат много бързо, много динамично, да, и много се променят. Технологичният сектор, за щастие, е така от много време. Да. В най-големите кризи 4% ръст, например. Или 3%, няма значение, но винаги има ръст. И, окей, имаш забавяния в момента в фандинг на стартъпс, имаш забавяния заради рецесия, заради криза и така нататък, но нещата след това, да, циклично, то се променя, оправя се в някакъв момент и след това се излиза. Но... технологиите, аз силно вярвам, че това е бъдещето. Работили сме за страхотни компании. Аз съм менторствал компании в хелтек, в биотек, нали, сферите, където виждаш едни хора, които работят върху изобретения, върху проекти, които буквално спасяват човешки животи. И мен това ми доставя огромно удоволствие, тъй като тия хора са учени, нали, инженери, програмисти, учени като цяло, и нямат никаква идея какво е sales. Да, да. И аз съм щастлив, че мога да помогна с някакво ноу-хау, защото, знаеш, когато се профилираш в едно нещо, някакви неща, които за тебе са common sense, за човека, който не ги знае, изобщо не е common sense, си е много... Да, да. Много, много ценно. Да. Много ценно. И затова така съм ангажиран и аз и част от... от колегите сме ангажирани в работа с неправителствени организации, нали, с... големи акселератори, ако щеш, има няколко такива в Швейцария, които аз съм като ментор, като коуч, в които се включвам на ежегодна база. Това ми позволява да работя примерно с стартъпи от Африка, от Латинска Америка, разбира се, Щатите, Западна Европа, и да видиш, че когато си основател на технологичен стартъп, на технологична компания, предизвикателствата пред теб, независимо от къде идваш, горе-долу си близат в една рамка, продажбите винаги са там в тази рамка. Да, продажбите са там. Продажбите са там, каквото и да правиш. Да. Мисля, че това е супер завършек на този разговор, тъй като има още кубрилион неща, за които мога да говорим. Твоя опит е доста богат и интересен, и интересите са различни и разнопосочни, като Jack of all trades. Да. Аз също съм имал проблем с това, чисто психически, защото също се определям като такъв човек. Не знам дали съм Jack, но нали не съм тесен специалист. И съм имал, и аз така съм си казвал, окей, какво става? Трудно. Така че се радвам, че го сподели, надявам се да е помогнал и на някой, който слуша. И се радвам, примерно след две години пак да запишем един разговор с теб. С най-голямо удоволствие. Аз до тогава се надявам, че ще имам още по-ясна представа и ще съм развил този подкаст все повече и повече. Това е моята амбиция, това значи, че няма да спирам. Силно ти го пожелавам. Силно ти го пожелавам. Има Мерси. Това, което, защото съм гледал и предишни твои гости, има много голям смисъл в това, което правиш, така че те така приятелски те побутвам в тази посока да продължаваш да го правиш това. Мерси нещо. Много. Мерси много. За хората, които слушаха до край,
Отдолу ще има линкове за нещата, които си говорим и къде мога да те последват. Ако е било малко по-шумно, моля да ме извините. Не знам колко се чува, защото днеска много шумове имаше около нас. В момента Роби Николов в съседното студио дъни баса яко. Отклонение е лирическо. И до скоро, хора, не забравяйте, че може да подкрепите този подкаст в Patreon и може да се абонирате за моя месечен нюзлетър, който се казва От хубавото. Той не е месечен, ми е нещо като седмичен. И така. Те още един път ти благодаря, че беше тук. Се благодаря и аз.